Окей, пуснах камерата. И сега какво? Трябва ли да се представя или това ще бъде прекалено бейсик за начало на видеото? Изобщо гледа някой това нещо. Както и да е, аз съм Донателла и ChatGPT ми предложи Pagefull като име на канала и аз, тъй като не съм креативно мислещ човек, реших да му се доверя. Да оставим това на страна. Мога да изглеждам супер чил пред камера, но всъщност съм адски стресирана, защото не знам какво ще се получи от това първо видео, но ще ви дрънкам и накрая ще видим. Нова година, ново начало са казали хората, затова реших да създам този канал и да ви говоря за нещата, които обичам, а именно книгите. Не го очаквахте, нали? Че настанете се удобно, защото в това първо видео ще кринжваме заедно. Тъжната истина в момента е, че имам около 9, 10, 11 книги на рафта. И не, това не е защото съм прочела толкова през целия си живот, а защото наскоро се преместих отново в България и 20 кг ми багаж не беше достатъчен да побера всичко. И не беше като цяло предназначен за книги. За съжаление. Така че за мен ще е огромно удоволствие да запълваме рафтовете ми с книги отново заедно, докато каналът ми расте. Това го казах прекалено уверено. И разбира се, да измъчваме портфейла ми. Имайте предвид, че голяма част от книгите, които ще обсъждам в канала, ще са по мой вкус, защото определено не бих изхарчила пари за книги, които смятам, че няма да ми харесат. Първо, защото съм брок от всякъде с това мое хоби. И второ, защото си налагам да прочета книгата, въпреки че ми е монотонна и скучна. И нямам намерение да си го причинявам. И това съм отворена към предложения за книги, които на вас са ви харесали. Тогава бих могла да я закупя. Само да вметна, че чета предимно на български език. Чела съм доста на английски, просто защото нямам търпение да преведат самата книга или защото не ми се изчаква месец да ми доставят до Англия. И да, съгласна съм, че повечето сцени звучат много по-добре на английски език. Всички знаем за кои сцени става въпрос, но да си четеш на български език е просто различно. За мен. Ако попаднете на този канал и решите да ме последвате, освен гарантирана доза кринч, ще получите мнения, ревюта, ще обсъждаме предстоящи заглавия, книги, както и ще обсъждаме букток, буграми там, както се наричаше, и каквото като цяло ми скимне. И като завършек на това първо видео и като старт на една отговорна задача, именно да качвам редовно, ще покажа тези прословути 9-11, не знам колко бяха, книги, които си закупих за тези 2-3 месеца, откакто съм в България. Познайте какво? Страдам от болестта закупувам книги, въпреки че в нас ме чакат няколко непрочетени. Познато, нали? Казвам това, защото като цяло от всичките книги, които в момента ще ви покажа, само 2 съм изчела, а именно Змията и крилете на нощта. Малко пауза. Една доста дълга пауза, защото не ме съдете за следващата. Преследването на Аделайн. Така ще оставям. Следващата, която е недоизчетена, е Пепелищата на прокълнатият крал. Имам още съвсем малко и погледнете какво сладко разделителче имам на челичка. Зето е от Ориндж. Следващата, която дори не е разопакована, е 6 изпепелени рози. И всъщност не знам дали е някаква част от Змията и крилете на нощта и Пепелищата на прокълнатият крал. Мисля, че е. Предполагам. Ще видим. Беладона, която нямам търпение просто да я започна. Прогледнете какво.
смисъл, perfect. I mean, изглежда толкова красиво. Както и втората книга, която излезе скоро, Фонклав. Мисля, че така се казваше. Да, просто. Не случайно оставих тези книги за накрая. Покварени. Сумрак. Конклав. Безчувствен и скривалището. Да. Пенелопи Дългъс. Не знам дали направих грешката да закупя на сляпо абсолютно цялата поредица. Надявам се да ми хареса и да не съм си дала парите на празно. Да. Don't fucking judge me за преследването на Аделайн и поредицата на Пенелопи Дъглас. Не. Се тая, заедно ще видим дали заслужено си дадох половината заплата за цялата поредица. Да, успях да скълъпя няколко изречения и да създам първото си видео в канала. Благодаря, ако изобщо някой е останал до края и случайно палеца му се е плъзнал към лайк и сабскрайб бутона. Да. До скоро!